Кай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Зрители на Национална телевизия България. Радваме се, че в днешния празник ще бъдем заедно в кафенето на Бай Сандо. Добро утро. Утро. Най ми хареса она стъп, където направихте так с дупетата. Нали? Так, фърлихте по един гибек. Само не е ли забеляза? Горе-долу. Ами той иначе беше бавно, такова едно, едва, едва. Обаче там изведнъж се появи една динамика. Пац, гъзлет. Браво, моите деца, браво. Така се прави на Гиргьов ден. Ех, Бай Сандо, като знам днес какъв празник е и колко ще се празнувам, иде да кажа не добро утро, уважаеми зрители, а направо честит празник. Как ще говорим? Устата ми е пълна. Усещате ли миризмата? Отчакъде мирише на печено агне, аз приглъщам, не мога да си кажа приказката. Ели, още малко сутринта вместо добро утро ще каже на здраве. Насам върват нещата. Времето днес е най-вече празнично. Обикновено на парада вали. Днес обаче може и да ни се размине дъжда. Чадър не нося, мислиш ли със знаме да дойда? Ако завали знамето, нахлузваш отгоре, и само че внимаваш с кола да не причукаш някой. И горе-долу ще спасиш. За знамената след малко сега чуйте от историята. На 6 май 1864 година Васил Левски става учител в Войнягово, Карлово. А така, да. На 6 май на Гиргьов ден. Да. Боже, какъв хубав ден. Сеща се, кое менюто било? На 6 май 1899 година Айфеловата кула официално е отворена за посетители. На 6 май 1994 година кралица Елизабет II и френският президент Франсуа Митеран откриват тунела под Ла-Манш. Long live the king! И това е само малко за деня. Днес е ден на храбростта и празник на българската армия. Официален празник в Република България. Професионален празник на военнослужащите и празник на военния орден за храброст, който по традиция се отбелязва всяка година на Гиргьов ден, 6 май. Честит празник! Който е храбър, има празник. Който е пъзлю, няма. Всички обаче викат имам. Аре. Много е хубаво така и отстранещо да гръмне. И тогава веднага си личи кой има празник и кой няма. Днес е и празник на животновъда. Честит празник! Съществено. Това е същественото отклонение лирично. Животновъда в смисъл овчера. Стадата върват. Днеска сутринта вече стадата са осиротели. Няма ги дечицата. Дечицата ги няма, агънцата са запрени. Там в едно се на така слагат и излизат само майките. И остават агънцата и после да видиш какво става. Днес
православната църква честваха свети Георги Победоносец. Той е един от най-тачените светци, мъченик за Христовата вяра. Той е почитан и от източните, и от западните християнски църкви, а също така и в исляма. И исляма ли имат Георги? Да. Немат. Халил, Малил, Мимюн, какъв Георги? Моля Георгюн, ти се... няма Георгюн. Днеска имат. Да няма някой Георгюн. А те едат пагнета, верно? Да, днес е Георгиов ден. Петият най-празнуван имен ден в България. След Цветница, Иванов ден, Архангелов ден и Стефанов ден. Отбелязан от 235 000 души у нас. Той е имен ден на хората с имената. Георги, Генчо, Гергана, Гинка, Ганя, Ганчо, Георгия и всички техни производни. Бъдете здрави и щастливи от нас. Най-важно бай Ганя, днеска има имен ден. Да. Бай ви Ганя. С една дума цялата нация. А бай ви Сандя кога има? Бай Сандя, не, бай Сандя, когато има Александър Велики, тогава. А бай Ганя е на всички нас дядото, без изключение. Да знаете. Честити да сте всички именици. А ние честитим на режисьора ни на пулт Гергана Златанова и актрисата Гергана Стоянова. А така, бъдете Гери, здрави. Гери Дайман. Днес е и ден на градовете. Ветрен, Вършец, Каварна, Луковит, Мездра, Петрич, Пещера, Поморие, Русе, Хаджидимово и Якоруда. На общините Бяла, Антон и Баните и на селата Замфир, Княжева, Махала, Лозенец, Расово, Люляково, Изворово. Честит празник, много празник днес. Ама те от на къде Луковит и Георги? Празник има. Няма ли имен ден на Лукчо? Примерно некои, некои Луко, Лупо. Добре, Вълко Лупи. Къде на къде Георги на Лука? Обикновено това се случва в общини, градове и села, където има параклис или църква Свети Георги. Аха. Затова празнуват. Луковит, съвсем спокойно. Хубаво, на пролет са си избрали. Да. Хубава дата. Днес рожден ден празнуват Майя Новоселска, българска актриса, и Джордж Клуни, американски актьор. Днес е юбиляр, дано почерпа. Джордж Клуни и той вече драпна водичката. И той ми... На 60 години? 60 години. О, време е да го поканим или тук? Трябваше да го поканите преди 20 години. Сега е друга работа. Не е ли актуален? Ами над 60 години един човек, според мен, е актуален за други неща, не за това, което си представят млади девойки. И в моминските си мечти. Бай Сандо, ние тук тихичко ти говорим, стъпваме, играем ти. Не било над 60 години актуално. Ми не е актуално. Ти на колко? Аз ли? Мене, аз съм вече... Аз нямам време да се прибера до къщи. Да знаеш, толкова съм. Значи си много зает. Не, да, добре. И жела. Добре, зает. Не, да. Голям ден, голямо празнуване. Но преди да е започнал военния парад, бай Сандо, искаме да ти представим нашите гости. Те са познатите ни Виктор Хаджи и Галина Димитрова, която също днес празнува. Честит имен ден. Благодаря. Да сте живи и здрави и вие. И ти бъди жива и здрава и продължавай да ни радваш със своето предаване. Това е военният панел на телевизия България. Това е нашия панел. Военният панел. Очаквам някой ден с каски да дойдат. Абсолютно. Аз, само, аз само даже си мисля да подготвим един декор така пред нас, да има един танк и ние да стоим двамата зад него с каски, като двама танкисти и така. Аз... Не, че ти предлагам, ами те уведомявам да си в очакване да нахлуем някой път с пълно бойно снаряжение. Да. И да избяга целият екип. И да почне тук престрелка. Ще избягат само страхливите, страхливите, а другите ще се бият с нас. Най-после да заприличаме на Съединените щати. Ами, горе-долу това. Да. Галя, нали ти днес празнуваш? Да. Днес имаш имен ден. Да, защото когато бях по-малка, 10 март, той може би е съществувал като празник в християнския календар, но не беше популярен. Към днешна дата, 10 март, се празнува под името Света Галина Мъченица. Мисля, че така беше. Но тъй като преди време той не съществуваше или поне, както казах, не беше популярен, аз си празнувах заедно с Гергана Георги на 6 май. На по-хубавия ден, да. По-хубав празник от
това да гостуваш в кафенето на Бой Сандо. А и интересното е, че може би това, че съм започнала да празнувам имен ден малките си години, е било кодирано, че след време ще съм водещ на военно предаване. Знам ли? На храбреците. Да. На храбреците. Даже има един познат, Храбаров се каже. Храбаров? Да. Храбаров. Храбаров. Валери Храбаров. Изключително много ви благодарим, че на днешния празник вместо на парада сте тук при нас. Както казват хората, както казват някои хора, за вас е един малък празник, за нас е още по-малък. И така, благодарим ви за поканата. Ние всъщност ясно защо сме тук. Това не беше много любезно в деня на храбростта. Но нищо, засрамих се, но все пак, нали? Така. Разбира се, че ние сме тук, защото е 6 май и е деня на българската армия и на храбростта изобщо. А пък, в крайна сметка, всичко, което стои зад мотивацията на хората, които упражняват воинската професия, независимо дали в МВР или в Министерство на отбраната, или независимо къде по света, всъщност в дъното на всичко стои храбростта, а тя е предвождана от чувството да запазиш, пазиш по-слабия, да запазиш семейството, да запазиш ценното за теб. Така че честит празник от мен на всички храбри хора, независимо какви професии упражняват. След 2 години снимки на съвременни незнайни войни, може ли да ми кажете какво за вас е храбростта? Рядко съществуващо качество, извънредно рядко. Да. Това е. Аз искам да попитам така, леко да отклоня настроението и да попитам Вики, достатъчно храбър ли се чувстваш ти? Не. Ето, затова още не си женен. Добре. Абсолютно да. Аз съм сигурен, че скоро ще бъда достатъчно храбър. Ти ще проявиш храброст тази година. Ще проявя тази храброст. Абсолютно да. Ще жениш ли? Чакай сега. Аз даже мисля, ма нищо, имам идея тук, е така на лайв да се слушат. Не е храброст, глупост е. Защото ми говори за храброст, всъщност не проявявай тази глупост. Най-храбрата стъпка в живота още не е предприел. Колкото и да съм храбър, тук много ме нападнаха от сутринта. Мама, не очакваше такъв въпрос, защо? Нали? Да, изобщо не очаквах. Те на жените това им работа да нападат. Защо трябва след като си видял, че 100 души са минали през едно блато и са потънали в мръстията и ти да минеш? Не може. Виктор, ще поръчаме питка от Ника и майка ми жени хората. Ще извикам и нея. Ама това е храброст. Ние сме готови. Ама бай, Сандо, това е храброст да минеш през това блато. Ами храброст е да. Ами трябва да преминеш. Знаеш, че ще погинеш. Ти знаеш, че ще погинеш. Много правиш. Само жертва. Горе-долу това отговарях на сериозния въпрос. Ако се опитам да си го спомня, защото още съм в шок от неудобните за мен въпроси. Какво е храбростта? Такъв ли беше въпросът? Точно така. Да, ето това е храбростта. Храбростта е да знаеш, че пристъпваш към нещо, което със сигурност е опасно за тебе, но да поемеш риск. Или, с други думи, нещо, което аз го повтарям и сега сигурно ще се повторя, храбростта е да носиш отговорност. Преди всичко е отговорност. Да носиш отговорност. Дали е да стигнеш на време за работа и да не закъснееш, или храбростта да кажеш на някого онова, което мислиш, или храбростта да не си службогонец, да си така някак си по, как да кажем, по-честен със себе си. Дори да си честен със себе си изисква храброст. Да си открит пред себе си. Ама не тая храброст се празнува на 6-ти. Така е, но символично да кажем... Празнува се оня дето с пушката, не си виждал една картина? Да. За битката при Дойран ли, за къде беше? Ама... Са щикал, зверел, стъпил върху брусвера на вражеския него. Ама то това са тия хора. То това са тия хора, байсано. Това са героите. А не е този, който съсича меча си от коня си? Също да, Дани, но и този човек, и този, за който говори Бай Сандо, всичките тези хора първо
така да кажа, и в личния си живот, и в собствения си живот са храбри и смели, и тогава вече могат да резултират в това да вземат пушката и да тръгнат напред. Защото не може един човек, който до вчера жена му се е карала какъв хляб да вземе, защото той не може да вземе решение, утре да вземе пушката. Нали? Това са решителни хора. Той взима решение, ти не разбираш същността. Да, той взима решение, но тя винаги казва противното. Това е цел да бъдеш по-преса. Има. Натискам. Има в България такива мъже. Имайте предвид, че в момента сме 3-2. Аз сам съм достатъчно. Колко мечки трябва за един мръмунек мрав? Само една мечка е Калвинето. Има още нещо, което сега тук след това празник е на големо така, изпитание подложено. Работниците по чистотата. Защо? След 2 дена започва изхвърляне на кости, гръбнаци и плешки. Неизброимо количество. Не мога да ги побере канализацията, не мога да ги побере и контейнерите. Да. Тези хора са жертват дни и нощи да изхвърлят. Дай да го обърнем в красивата посока. Тоест, това е ден на кулинарията. Да. Да. Да, и по-скоро се превръща в друго. Агнешката кулинария, да. И когато е прекомерно, българина не може да седне на една паржола агнешка. Да. И един котлет. Българина иска да седне на цяло агне. Цяло агне. Езически атавистичен остатък. Да. Цяло да е животното. Много обичам българите. Може би има нещо, как да кажа, жертвено в тази ситуация. Нещо церемониално. Да, да видиш цялото животно. Да, ти кажа, в Гърция каква жертва са правили? Хекатомба. Хекатомба. 1000 бика. Прави смет колко животни са имали да заколят 1000 бика. Ужас. No. И това се яде, това не се фърля. И ние сме така на Георгиев ден, 1000 агнета. Между другото, аз съм вече от Зелената партия, защита на животните, 4 лапи, 4 копита и 2 опашки, се казва. И ти казвам... Ти си цяла ламя. Да, и ти казвам, че ние се борим да спасим агънцата. Да. Борим си, прикриваме ги, където можем. Кучета не изпохапаха, обаче. Тази борба наистина е трудна, но ние имаме видео, което сме подготвили и да видим как се чества празник. А, я да видим яганчетата. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен лют от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупенте око и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар! Нека! Но ние знаем, че в нашто недавно свети нещо ново
Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее и в нашата история, кът легенда грее. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата строшава забът. Три деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепедно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път късти орди лазят по урвата тива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Thank you.
След тази патетика, да, трябва ти кажа, че всеки неща ми се завъртеха в главата. За тази храброст, за тия нашите хора, деца падали, умирали. Трогателно е. Да, аз го споменах и в предишното изречение. Всъщност, храбростта да пазим своето не се проявява, даже най-рядко се проявява по време на война. Храбростта да пазим своето е ежедневно действие, ежедневни усилия. Своето е всичко. То може да е партньорът, човека до теб, приятел или дори някой случайен човек на улицата. В никакъв случай тук не говорим за нещо мекушало. Говорим за това, че усещането за общност, както знаем и както ти знаеш, ти си много по-голям от мен на години, на мъдрост и на всичко, но усещането и чувството за принадлежност ни е напуснало отдавна. Даже, може би, ще бъде клиширано, ако кажем чувството за принадлежност, за да бъдем българи. За да бъдем българи, първо трябва да сме хора и след това ставаме вече и българи, но ние по-рядко сме хора помежду нас си. Повече се опитваме да правим други, нали, неща. Моя призив е да сме храбри, като се пазим взаимно, независимо какво правим, дали шофираме, дали сме в магазина и общуваме неформално с някого или в ресторант, или в кафене, или където и да било на работа, да сме малко повече хора, доста повече хора, трябва ни това нещо напоследък, и да бъдем храбри, като си отстояваме мненията. Прекалено много хора подвиха гръб заради интерес. Собствения, личния интерес. Нека бъдем храбри. Това е празник не само на армията, на абсолютно всеки човек. И тук не се делим мъже и жени. Истината е, че, както и да си оговорим, храбри в наши дни са много по-често жени. Това е... Ние трябва да се засрамим. Защото някак си са по-склонни крайно да отстояват мненията си, а ние някак си заради... дали заради заплатата или заради някой интерес, сме склонни да кажем всичко, но да опазим, нали, каквото имаме. Трябва да сме храбри, това е моят призив. Това благодаря, упорство при жените не е според мен запалене. Това е едно такова, да, упорство, което идва от вековния комплекс за мълченност. Нали, че са по-слаби, по-назад. Не ти унищожи всичко, което не казах. Не са гласували, не са имали никакви права. Такова, сега, това упорство малко оттам идва. Обаче ние поне сме вече либерални хора, нали? Ще им простим, беше ги оставим да правят какво искат. Настроението е приповдигнато, става все по-празнично и продължаваме веднага след рекламите. Уважаеми зрители, дами и господа, скъпи гости! Днес на празника в кафенето ще става все по-приятно, защото при нас е един разпознаваем за всички глас. Наричат го българският Франк Синатра. Да се потопим в магията на Васил Петров. Over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love. Forgettable, then unbelievable world we knew. When we two were in love, and when the brightening sun turned into stars, the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took turned into gold. But the dream was too much for you to hold. And over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love me. Thank you.
when the bright neon sign turned into stars, and a sun and a moon seemed to be ours. Each road that we took, it turned into gold. But the dream was too much for you to hold. And over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love me. Over and over I keep going over. Шести май в кафенето е Васил Петров. Заповядайте, добре дошъл. Добре заваля. Добро утро. Здравей. Добро утро. Здравейте. Седни вас. Да сядам ли? Заповядайте, да. Да се запознаем първо или? Да, представете хората. Ние се запознахме. Аз съм Галина, приятваме. Много ви приятваме. За мен чест. Ще пиете Дани кафе, предполагам. Ние сме Дани и Елена. Да, благодаря ти. Много ми е приятно, да. Ми водичка, аз не съм много по кафето, ама може. Добре. След като сте в кафенето на Бай Сандо. Да, няма. Не може да пропуснете от него. То значи е на пясък, сигурно, на пясък. На пясък кафе. И на чакъл имаме едно. На чакъл. А, виж. Най-хубаво става от чакъл. Искам на чакъл. Напоследък е модерно у асфалта. Е, това вече. Тук вече се шегуваш, нали? Как се радвам, че на празника си тук при нас ти. Да, Свети Георги Победоносец да ви е на помощ. На всички ни. На всички, дай Боже. Да. Помага той горе-долу кот мой човек, ама той на кон. Къде слезе да вържи коня. Светията, да, въпросът е, че ние не си помагаме. Да, той те, опитваме се. Не си. Кажи как е положението сега, кажи при тебе какво е положението. При мен е екстра. Много разбрах, добре, че вадиш ново такова. Как се казва вече? Е такова, да. Изпуснах ги. Едно такова. Първо беха ромки, после касети, после албуми, после плочи. Аз мога да се гордея, защото първият ми албум е само на касета. Така ли беше? Но той беше в далечната 94-та, така че да. Ти бил ли си роден тогава? Еми, горе-долу. Мерси, ще те черпа след това. Той излезе само на касет. Не можа да извадят диск. А пък по-късно се върнаха и за престиж тези LP, long play, плочите, дългосвирещите. Големите. Да, и сега е много престижно, така че ще имам тираши на плоча. Ще имаш? Дългосвирещи, да. Ами грамофони няма, за ценители. Ами няма, ами от ретро, от праха, от шкафа. От някъде. Шкафа. Ще ги извадат и ще почнем да слушаме грамофони. Има, някои са си запазили баняци грамофони с хубави игли. Те ще произведат, няма начин, ако почнат се търсат. Защото нашия го изфърлихме много отдавна. Ей, такова тесте плочи, изфърлих, викам, това няма да има нужда. Трябва. Извинявай, 90-ти коя година и първа, втора, де да знам. Викам, а то вече отиде тази техника. Ето, връща как се обратно. Определено се връща обратно и много хора купуват и грамофони. Вече има и други грамофони, доста по-така сериозни системи. И наистина хората слушат на грамофони. Почва като каза, че аналоговия звук, да, много по-дълбок. Аз нищо не разбирам от това. Той Васил знае про аналоговия звук е с много по-обемен, по-плътен. Да. Докато дигитални обратното. Лошото е, че една плоча, когато се пусна от първия, втория път, звучи много добре, обаче на петия, шестия път почва да пука в общи линии. Да, така е. И много трудно се съхранява, да. Тоест, ти искаш да кажеш, че спада качеството с... Надрасква се. Надрасква се, да. Категорично спада. Кай, трябва да човек да си пази, да си поддържа плочите, което е много трудоемка работа. Сега всяка плоча да я миеш. Ето си е хоби. Това не е ли вече самата игличка да заурава малко? Не, зависи от иглата сега, ако сложиш някоя игла. Нали, не помня, да, какво са били иглите. Да. И има страхотни, много скъпи игли. Ти какво вадиш? Аз основно CD, нали, диск. Обаче ще има и тираж и за плочи. А официално...
Той е официално нов албум, който е сега 13-14 подред някакъв. Ще има ли такова с почерпка? Ще има. Ами да дойдем да, ще да си вземем и едното и другото. Кое и да си вземем, Байсандо? Плочата или почерпката? Да. Плоча и това и диск подарък и съответно нещо за хапване там. Ще има кремвирши, ще има това. Чашка. И чашка ще има. Е, това е. И големи претенции. Знаеш ли колко съм бил аз на такива надони на тия? Прочетете в дисковете да видите. Той понеже винаги пише със ситни букви вътре. Насякъде пише благодарение на Сашо Дойнов и Ивайло Христо. Насякъде. Е, браво, значи. Той наслага винаги, да. Защо ти благодаря сега? Ми, що сме приятели, да я питай го. А, просто... Той нас наслага двамата винаги. Да, как и колеги, нали, играете? Да, играехме играли сме заедно 10 години една пиеса с него и с Ивайло. Той още играе секс, наркотици и рок-н-дрол с Ивайло, да, и така. И се учи на някакви мурафети актьорски, нали. Последното представление, което гледах, много ме впечатли. Той ме покани на един негов спектакъл. Заедно с Сашко Кадиев и с други бележити актьори. На комедията. На комедията. Горката Франция? Кра, до Горката Франция. А ние защо нямахме покана? Защото тя не се играе в казармата. Що пък да не се играе в казармата? В казармата може да изиграе. Ако на поканат и платят военните, ще ги направят да залягат от смях. Няма нищо против. Въпрос на маркетинг, казваш. Да. Да, любопитен въпрос за мен е всъщност, ето аз, например, ти казваш CD и плоча. Айде, грамофон, нали, все още рядко хората използват, но аз вече и CD няма къде да сложа. Това е един такъв момент. Флашка. Имам предвид това, че напоследък вече стана така очевидно, че изпълнителите използват тези платформи, като например Spotify и други така нататък. Да. Платформи за стрим на музика. Е. Как е, всъщност, как стои въпросът там? От гледна точка на един изпълнител, например, не знам всъщност. Относително добре. Всъщност този албум естествено се разпространява по всички тези платформи. Да. Ще си има музикален магазин в интернет, който може да си закупиш. Да. Може да си закупиш една песен само ако искаш. Твоята любима да не харчиш повече пари за цели. Има, отдавна има, да. Така че няма как да избягаме от това, защото това е най-големия прозорец към света. Също. Но физическият носител като че ли се оказва, че... Представителя. Няма да изчезне никога. Това. Няма да изчезне никога, защото го притежаваш в ръцете си някакси, нали, то. Да, разбира се, всичко ти е по-нагледно е. По-нагледено е, защото другото е вече във въздуха. По-нагледно, истинско е. Виртуално е. Да. Това е истинско. И освен, че унагледява, е истинско, да. А това нещо некъде ще тръкне нещо, я тока, я нещо друго и всичко ще изчезне от тоя бушон, дето го носите да го мушкате. Да. Всичко ще изчезне от него. Ще му заличи съдържанието. И дед викаше, дядо ми, ще му свирите на мястото. Викам, добре бе, дядо, що да свирим на място? Какво значи да му свириш? И той как гледа има сега. Като отидеш и видиш, че го няма и правиш така. Е, това значило да му свириш на място. Така ще стане с тия работа, те се изтрият един ден тия работа. Доста от дисковете, които съм притежавал във времето от различни музики, самите дискове вече ги няма или са надрани, изобщо са непотребни, защото музиката слушам дигитално, но това, което остава, е обложката. Дизайна на обложката и написаното вътре, както ти каза, защото много често изпълнители от или групата, или независимо кой, от първо лице изписва дали благодарности, дали мисли, дали текстовете на песните. За мен беше много ценно в обложката, като я разлистиш, вътре са текстовете на песните. Хубаво да има текстове на песните, да. Особено ако са мъдри. Точно така. Редко се срещат. А мъдри текстове няма. Почти. Не дай така. Молеца, нали, аз ги наблюдавам, знаеш, непрекъснато. Аз съм просто поразен. Е, моите са мъдри, защото аз в този албум съдържа от съкровищницата на Evergreen-а и на джаз стандартите, така че това са едни от най-големите американски е, те, ние са читави. И поети. И аз си говоря за нашите тук, деца чудят как да го натаманат към музиката. Трудно имаше се пише припев... песен на поезия. Помниш една песен, припева и беше зай. Не, тая не я помня. Аз ще я изпея. Я ме изпея. 100 милиона или левче, вече ми е все едно. Гъста гора или едно там дърво, вече ми е все едно. Зай. Та-да-да-да-да. Зай. Е, докарано е. Писателя. Да. За
за ушите и зай, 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 така ще го пера. Като знаеш, че не можеш, защо се тормозиш хората, бе? Ми направи го, направи шок. И той вече стоеш при 40 години. А, аз я спомням тази песен. Помниш ли? Помня, помня. Зай, зай, зай. От това е истинска песен. Да, не да. Бе, на плоча на има, на плоча записана. 100 милиона и ни лев, че било все едно. Ненормалник. Как ще е все едно? Ако имам 100 милиона, няма да записвам идиотски песни, ще ги вземеш и избягам някъде. Ама бай Сандо, това е някой бухем. Това е човек, бухем, който изобщо не се интересува. Човек. Тогава не е ли имало бухем? Не, това е слагач, да излезе, че парите нямат значение. Че, да, те така се навеждаха на комунизма. Да се, разбира се. Те сега много хора вървят по тая пътека и по тая плоскост. Парите за мен нямат значение. О, аз, нали, да, и когато нещата започнат, нали, кораба да потъва, веднага казваме, о, ми то май всичко е пари. Основното беше, мани го това, то е само за пари. Това беше в комунизма голема обида. Да, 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 това е най-голямата обида. И другата обида беше, какво си обрасал като някой Битълс, бе. Битълс значи много лошо, като лайно. Да, Битълс, да. Аз си спомням, че... Дълга коса. Лошо. Когато... Бакенбарди. Даже до ден беше нещо... Си говоря с приятели, така, хора, които са по-големи от мен, и говорим си за встъпване в длъжност, нова работа, така. Няма да говориш за пари. Няма да искаш пари, каквото ти дадат това. Докато сега някак си капитализма и той е новия строй, нали, по-скоро предполага по обратния начин да действаш. Първо слагаш финансовата част до някъде, слагаш условия, слагаш картите на масата и тогава, нали, щоб... Да, ама много се материализирахме. Много, прекалено, разбира се, това е... Да, има чувство за мярка. Абсолютно. Добре, Василий, къс става въпрос за пари, ти викаш, те в там най-големия прозорец към света ще песните. И те не може ли ги взимат без да плащат? Как? Как точно? Да, всички песни се намират в компютъра. Могат по принцип, зависи как е ситуирана работата. Аз не съм наясно кое. Обаче, казвам примерно на сина ми, извади ми дестина да ми запише един диск за колата. Да. И какво искаш? И аз му кам и той го вади веднага. Откъде го вади? Не мога ти кажа. Има си начини. Има си начини. Но по принцип зависи как се позиционират нещата. Може да, ако се... Може да ги позиционираш, ако са заключени. Можеш. И никой не мога отвори така. И ги отключваш с парички. Хората отвориха на Съединените щати за изборите, урните от разстояние ти. Ще ги отворят, как няма да ги отворят. Не знам, не знам. Това е вече виша конспирация. Авторските права в България са много зле. Да, зле са. За съжаление не са много добре регламентирани. Въпреки, че се опитват от години да ги наложат и съвсем. Но въпрос е отношението на агенциите към авторите след това. Защото те умеят да събират пари от. Тези, но да ги пазят на умеят. Но да ги предават на авторите, както са другите световни агенции, като GEMA, ASCAP и така, Nordic Copyright Bureau, европейските в общи линии. Аз, например, членувам от 100 години, дето се вика в Nordic Copyright Bureau или пък в другите. И винаги, дори да агенция, която не членувам, тя ми привежда права, независимо дали са аудио или визуални права, телевизионни или други, тя винаги ми привежда точно, стриктно, като си удържат съответно 10%. А нашата българска? И нашите ми превеждат, тук като гледам, да, размерите са катастрофално различни. На артист-автор аз нарочно хода през 3 години. Излъчвания на български филми, в които съм написан в тия, които взимат. Хубаво ти кажа, братче. 3 години съм ходил, има 6-7-8 излъчвания, 180. Малки са правата тук. Все още са балки. Борят се хората да ги регламентират достойно. Борим се в тази борба. Еми да. На българия се му се вика, му се вижда, това ми е заснето, аз какво ще му плащам. Да. Да. Тежко получава. А има хора, които само от това печелят. Най-големите отчисления по-миналата година, помна, че попаднах в това на една статистика в света за музика, имат Битълс. А те не са група 40 години вече. Да. И изведнъж накрая в класацията излизат те. Това... Значи плащат правата яко. Това са авторските права. Не само това, обаче те се тиражират непрекъсто. Има хора, които правят наново и наново всички песни на Битълс. И излъчват навсякъде и оригиналите. Да. А също и те са излъчени. Оригиналите са излъчени. Защото са хитове световни. Да, и ето, значи така, има хора, кой ми беше разправил, оня дето изпе Макарена, тия старците. С една песен живее цял живот. Да, така. Той скоро стана дума с някой, че Майкъл Джексън по това време имал замисъл. Това е ми световното 94-та. Точно. Тя тогава излезе. Тогава излезе. Да, тогава. Така и той имал идея да направи някакъв страхотен такъв стадионен хит. Огромен, с който да казва владее света. Но
излиза точно Макарена на, на тези двамата възрастни, да ги наричам, колеги, които смазват абсолютно всичко и превземат всички класации с този хит. Не знам какъв те от малките им права, малко ми е... Страх ме да си представя колко. Четах, че те до ден днешен живеят само това. А, 100% как? То надали само живеят, те си... Да, не, добре живеят. Доста добре живеят. На празник като на празник не е месе, но пък е вкусен десерт от Никай. Гаръщо. Повядайте. Мерси. Много ти благодаря. А нали имаше някакви концерти с филхармония и имаше турнета предвидени? Да, значи миналата година между двете пандемии направих две... Направих едно турне, 9 издания. То е с симфоничен оркестър, с врачанска филхармония. Една цигуларка, гост-солистка ми беше Зорница Иларионова, много талантлива. И направихме се така, слава Богу, поженахме големи успехи. Цялата страна по летни театри, стадиони имаше даже. А сега? Сега, той се казва Symphony Way, този проект. Сега две, както е модерно. Symphony Way 2, защото имаше успехи. Сега тръгвам от 21 юни от Сливен. Фейсбук страниците ми ги има всички издания, всички концерти. И пак е така из България, летни театри. Тоест сезон 1 и сезон 2. Да. Като има успех едно нещо, трябва да се мултиплицира. Да не стане някоя беля. Дай Боже. Че ние щехме да имаме с театъра турне, с Горката Франция турне, милата година и като лупа тупа и нищо не махме. Не ми говори, това е... Мен какво ми падна миналата година? Сега се надяваме, че на открито ще е позволено, да има забрани. Да, за съжаление, аз трябваше да бъда с една аржентинска звезда. Трябваше средина Италия, България да правим дългото. Не, но падна заради първата пандемия и други неща, много неща. Но да сме живи и здрави, да се стягаме. Да. И да се надяваме, че това изпитание вече е свършило. Голямо изпитание, да. Или не ти се вярва. Аз да ти кажа честно, се оплаших от това нещо. В смисъл, мен не ме фана. Чакай да и още. И няма и да ме фане. Не казвай така. Въпросът е, не мога, тигър болен нема, има болни овце. Въпросът е друго. Ти сега нас овце ли ни наричаш? Не. По втора ръка. Внимавай. Тигрите ли се разболяват? Има митилява овца, луда крава, тигър луд нема. Не, просто в момента, в който го казах, си представих луд тигър. Да. Затова ми стана смешно. И всички индийци в ужас. И всички индийци в ужас. Кой без ръка останал. Абсолютно. Май Сандо, чувствам, че ще ни придружиш на някой полигон. Ще дойде, бе? Абсолютно, да. Ще дойде, не бойте се, аз съм бил войник, мен не ме плашат ние. Значи, четох вчера, появил се някакъв нов троен. Какъв? Нова мутация тройна. А, щам, говори за щам. Аз мисля за тигрите продължи. Може би е също като английския, който вакцините го спират и така. Ама ако не е, какво правим? Да, какво правим? Още 2 години от живота ни. Ми те още 3, ако се появат, и аз повода да я налягам. Да. Ами той... Пази Боже. Ако са ми останали 15 години живот, да ги прекарам в страх от някакъв червей такъв, ами аз какво е това? Той ми взел всичко. Бай, Сандо, успокой се. Тигре, успокой се. Да. Тигре, ти си мисля. Може те, Бай, Сандо. Уважаеми зрители, нека да се насладим на едно прекрасно изпълнение. Чаках, че тя ще свърши тази работа. Сам съм, времето е спряло. Навън е есен и вали. С капките сълзи небесни, дъждовна музика звъни. Вятърът сред клоните шепти и припява тъжна песен. И дъждът вали, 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 а навън е есен. А вятърът сред клоните шепти и
припява тъжна, тъжна песен и дъждът вали, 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 а навън е есен. Тиха есен. Рапсодия в черно-бяло, притихнала в разплакани клавиши, като в камбанен звън, спомен от вълшебен сън. Вятър сред клоните шепти и припява тъжна, тъжна песен и дъждът вали, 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 а навън е есен. Вятър сред клоните шепти и припява тъжна, тъжна песен и дъждът вали, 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 а навън е есен. Тиха есен. И дъждът вали, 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 а навън е есен. О, вятър сред клоните шепти и припява тъжна, тъжна песен. А дъждът вали, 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 а навън е есен. Дъждът вали, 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 а навън е есен, тиха есен, тиха есен, есен, тиха есен. На днешния празник ние сме ви подготвили една мисъл, която звучи така. В крайна сметка, храбростта не е отсъствие на страх. Храбростта е признанието и победата над страха. Нали, Вайсан? Браво! Ние тук сме се събрали безстрашни. Добре. Да, щом сме покрай теб, сме много безстрашни. По-добре пиян и наяден, отколкото жаден и гладен. По-добре. Ето още една максима. Да. Ами то, всъщност всичко това много обобщава това, което аз се опитах да, така да кажа в началото. Наистина днес е деня на храбростта и по тая линия и страха тук има някъде роля. А пък аз по този повод искам да попитам, всъщност имало е случка преди години, когато си лежал в килия. С него двамата. Ние сме са килийци, ние сме репресирани.
да. От комунистическия режим. Лежахме в затвора, да. Къде е това? Къде е това? В България. А, не, в България? Не по идеологически причини, поради това, че правим упадъчно изкуство. Да. Създаваме упадъчно изкуство и ни вкараха в затвора. И там се запознахме. А, и ние както бехме така си говорим, група авангардисти. И както така си говорим, явно сме така... Аз не знам, аз мисля, че съм слаб актьор, ама в едно предаване той участваше. Аз бях гост, така изненада. Като, да, и как го апострофирах или не помня как се стече. Ба, търси се. Разговора? Не. Не беше. Друго беше, ама нали не се не казват ли предаванията. Или... Все едно. Да не правим излишна реклама, не знам. Но Стринка ми, Бог да я прости, се обажда след това по телефона. Каза, бе, много хубаво интервю там с... ти се включи, да, при Сашо Дойнов, обаче не знаех, че си лежал в затвора. Аз казвам, Стринка, не се пред, ние се шегуваме. Измисляме си те неща. Това... Тя е казва, добре, че ми каза, век така. Тя жена се притесня. Тоест, такава ситуация няма. Един приятел имаме милионер. Еми. Добре. Ама има ли сега или няма? Не разбрах, бай. Ами не смеете ми казва, затова аз съм лежал в кили и той не е стъпал. Един приятел имаме милионер и аз винаги го заяждам, че е комунист, а той не е. Добре. Ама аз го заяждам, викам, ти си комунист, щом си богат толкова. И той вече като няма какво да каже и вика, ти бори ли се като толкова скачаш срещу комунизма? Викам, борих се, лежах в затвора. И той вика, лъжеш, викам, питай Васил. И Васил, виж, погледни се, Васил с чашата, без пауза каза, да, бехме двамата. Без пауза. И он я каза така. Нямаше ние време сте, да реагираме. Сте го сразили. Да. От тогава се говори, че ние сме сакилиници. Да, явно сме много убедителни, защото много хора се вързат, се хващат веднага. Но довода, че е за упадъчно изкуство, да, така... Ние направихме инсталация, да. Направихме инсталация във вилата му и сипахме ферме бранка отзад в уредбата. Да, Васил изсипа, аз ходех защо? Върху дисковете и стана много хубава инсталация, уредбата за 2000 евро въобще спря и никога повече не тръгна. Но това беше инсталация, това фактически беше... Изкуството иска жертва. Изкуство. Той влезе и се развика. Вика, да. вика и по-на време влиза Васил. Поглежда го и аз викам сега, кой знае какво са скарата, Васил каза, оу, тази сутрин мрънканията почнаха от рано и си излезе. Точно така. Бай Санто, се на скандали го караш. Не, това беше инсталация. Да не забравям, че все пак днес е празник. Именно. И да продължим за модерно изкуство. Да направим едно забойче в, така, с празнично настроение. Между другото, така да ви въведа преди да дойдете. Да. По повод празника Деня на храбростта. Така. Ние отправихме така едно предизвикателство към режисьора на военното предаване. Добре. Виктор. Че всякакъв вид храброст съм виждала у него, обаче все още не съм видяла част от характера да прояви храброст и да се ожени. И слушайки това красиво парче, което прозвуча, позволявам си така да го нарека, защото наистина е красиво, ме навежда така една идея да... Защото ние организирахме тук питки. Ага. Как ще е това, как ще предложи начин на... ритуала. Да. Но нямахме музикално оформление на сватбата. И сега, слушайки всичко това и вие присъствайки тук с цялата си харизма, мисля, че най-подходящият човек, а и той слуша такава музика, нали така? Стил, исках да кажа. Първо, може би, че един от стиловете, които слушаш този, а и той като цяло си е романтична натура. Само да кажа, романтична не значи е това днешното определение за романтичен мъж. Да, мъж, че той е слаб, сълзлив и така нататък. Не, е романтична натура този всъщност човек, който наистина умее да обича и да уважава... Да въжди се също залез. Така че мисля, че... Вие сте най-подходящия човек, който може да изпълни... Стига да се престраши, с най-голямо удоволствие ще се действам. Атаката срещу мен от одеве е безмилостна. Аз от сигурно
може би над 6 години не съм успял да се изчервя и така да ми избия по. В момента съм притеснен откровено. Ма Васила на твоя страна, бе, и той не се жени. Така ли? Ето, значи ще обърнем атаката. Любовта е абсолютно друга тема. Може би на един такъв чисто български празник, като 14 февруари, трябва да се съберем по този повод. Не знам дали го мислиш така. Но да, ще се престраша. И тогава, очевидно ще трябва да, нали, така да... Ти ми връщаш за всичките малки дребни конфликтчета по време на снимки вече толкова време. Така. Това е защото, когато ние пътуваме с него вече 2 години, така, за всяка една дестинация сред военнослужащите, ние си говориме, което е нормално, така, разбира се, за житейски неща. И той, понеже споделя, че вече толкова години живее с неговата си приятелка, и аз му казвам: Вики, време е, вече си така... Еми, хайде, крайно възраст си вече. Знаеш ли какво? Да. Момент, искам мен да ме чуете сега. Искам това да се случи още тази година, тук с Ели. Така е обещал. Да. Така е обещал. Утре! И ние... Направо утре! Не, утре няма да бъде, но ние искаме, както на теб да ти предложим, къде да се случи всичко това. Така и да покажем една магия на другия ни гост, Васил Петров. Нека се потопим в магията на Жеравна. Нещото, с което ние действително много се гордеем и съвсем сериозно ви каним да дойдете на тази годишния фестивал на фолклорната носия. Много благодаря, имате повод да се чувствате достойно. Ама как ще облече по тури? Защо не с по тури? Може да бъде с друг пантолон. Не по тури, с фолклорна носия. Там задължително е това, няма как. Добре. Може да е с беневрек, нали така? Да. Обичам аз такива предизвикателства, така че. Беневрека е по-тесен пантелон, който се... Да, беневреци, да. Или това е от шопски носии, както е. Да, разбира се, и с стар градски костюм. Да. Както се чувствате добре, а там е магично. А и пък и стар градски може, така? Единствен път съм го виждал с ватенка. С какво не чух, извинявай? С ватенка. И галоши. Ватенка и гумени галоши. Това беше екстремално. В килията ли? Не, не, не. Не, това е сам природата. Това няма нищо общо. Това няма нищо общо. Там имаме дори стар автомобил, който е от преди много години. Ели, сещаш ли се за автомобил? Да. Да. И той извозва такива хора, които са в стари градски носи или облекла. Всъщност те, нали, са различни от тези, които сме се цървули, да кажем. Така, това е посланието, но е много, наистина е много магично и бихме се радвали да дойдете. С най-голямо удоволствие, аз съм даже в района, мисля, точно по това време. И ще, да е живот и здраве, дай Боже, ще поне един ден ще гостувам. Много ми е любопитно. Ще се радвам. Много искам да присъствам на това. Аз не бех ходил въобще в Жеравна. Трябва да кажа, че ми се оплаши окото. Ма това, което виждаме, е страхотно. Но и то самото село. Созопол е половинта такъв, половинта на... Това е цялото. Абсолютно, да. Слава. Няма мърдане просто. Аз съм бил, знам много добре, но е да, изключително място е. Изключително място. И зареждащо. С невероятен дух, да.
Еми там са първите културтрегери. Еми там много хубави. Захари Стоянов. Български. От Медвен ли? От Медвен. Е, той е до него. Йовков. Да. Котел е там, Раковски е от Котел. Нали така бе? Да. Въобще е страшно положението. Там е, да, едната фолклорна школа, нали? Другата е в Широка Лъка. Но... Да. Жеравна, последната реклама, която искам да направя за Жеравна, да. Искам да ви кажа, че на последния фестивал, който беше в Жеравна, да. Той не можа да се състои миналата година, беше предната година, да. 2019-та. Обясни ми причина. Хорото, което видяхме, което е около огъня, вечерния да. Огън, който правят, беше от над 5000 души. Едно хоро от 5000 души, да. Това си е Гинес. Да. Да, аз бях свидетел. Да. Беше уникално. Много хубаво. Ти е Гинес. Браво. Искат голямо калесване, големи пари да им се дават, па да се докара човек тук, па да го посрещаш. Е, бати, и после и те дават. Да. Е, после дават. Въпросът е, че ние сме достойни с фестивала на фолклорната носия да влезнем в Гинес. Абсолютно сигурно е. Да. Абсолютно сигурно е. С най-голямо удоволствие и успех ви желая. Благодарим. Благодарим от сърце. Господин Петров, на вас какво ви предстои? Къде можем да ви чуем, да ви видим? Ами както казах, това турне, моето Symphony Way 2 с Врачанска филхармония, което ми предстои в, от 21 юли нататъка, цяло лято, по летни театри. Второ издание, нали, за тази година. И предстои ми, имам много други проекти, които са с Хилда Казасян, Теодоси Спасов. Един проект на Хилда, да послушаме кино, което съществува от 1-2 години, сега вече с голям оркестър, с Плевенска филхармония и така елитни български музиканти. Успоредно с него ще вървим и по различни градове. И един проект Вокалисимо, който имам с Руселина Мочукова, едно сопрано, страхотна оперна певица. Отново с Плевенска филхармония и други такива епизодични неща, корпоративни събития. Всичко в Facebook страницата ми е отразено, така че хората може да проследят. Да, може да се види къде, кога и останалата информация може да се почерпи от там. Благодарим. Би било интересно и за нас. Да. Се радвам, заповядайте. Благодарим. Благодарим от сърце. Ние също се надяваме тази година да имаме все повече концерти, както и спектакли. Дай Боже да ги имате, из, да. Из цяла България, да. То голямо за три джосма не брат. Да, да. Музиката е магична. Аз си спомням, когато учих все още кинорежисура, имахме един професор, всъщност повечето хора, които имат нещо общо с музиката, с киното, пък дори и с музиката, знаят кой е професор Георги Дилгеров, режисьор. Той ни каза нещо, което до ден днешен си спомням, и то е, че смятаме киното за голямо изкуство, но той каза, не забравяйте никога. Музиката е най-великото изкуство, това е най-великата абстракция. Всъщност, докато в киното нещата малко или много придобиващи образ, те са по-лесно смилаеми, музиката е абсолютно абстрактна. И правим му чест, че той го е казал. Защото... Абсолютно, да. Киното е по-условно изкуство, защото е, докато музиката е най-директното, и затова е най-поетична, най-бързо въздействаща. Точно така. Аз се гордея, че мога да слушам много различни стилове. И ми носят удоволствие. Сега, разбира се, когато човек отиде някъде и каже, знаете ли, аз слушам тежка музика, например. Хората имат едно мнение за теб. Аз не обичам да казвам каква музика слушам, защото слушам много различни неща. В колата мога да имам и... Да. Да не казвам каква музика слушаме на път за снимки. На път за снимки сме слушали какво ли не. Разбира се и Галя как пее. Не, но... това не исках да визирам това. Друго исках да визирам. Да, има и други неща, разбира се. Човек трябва да има една богата душевност в тая посока. Витур и да... Хаджи е наполовина с арабска кръв. Да. И той е фюжън, така наречен, и този е термин в музиката, тази смесица. Опитва се да ми дискредитира, аз не скаш ли си Шакадъм? Шакадъм е турско. Е, не съм пее Георги Христов, който е. Шакадъм, Шакадъм, тоя ритъм, Шакадъм. Георги Христов също страхотен. Аз се чудя, понеже той шофира и като затанцува на волана. И не знам, притеснявам се за моята сигурност. Галя, ние сме сигурни, че книгата купи ли на Жоро Дилгеров, дето я издаде? Моля? Книгата. Не, нямаме. Има една страница цяла за мене вътре. Между другото, беше ми...
Много трудно да го разбера като студент, обаче му запомних много от репликите и сега ги разбирам. Когато един човек е втори или трети курс на 21-2 години, Дилгеров говори за много възвишени неща, много трудно можеш да го разбереш. Когато започнеш във времето да добиваш опит, да работиш с хора, да работиш с актьори и най-вече да работиш с музика и с звук, защото това да си режисьор и да си, независимо какво, оператор, актьор, монтажист, драматург, разбира се, каквото и да е, трябва да имаш чувство за ритъм. Значи, то има ритъма и в визуалните неща. Пряки и в преносния смисъл. Пряки и в преносния смисъл. И тогава започва човек да разбира, че всъщност трябва да има една богата култура и музикална, за да може, нали, да... Четири пиеси и един филм съм му играл. О, четири... да. Общественият ми дебют... Имал си удоволствие. В тая професия е с Пигмалион Бърнарчол, режисьор Георги Дилгеров. Да. Даниела, кажете. Искам да ви кажа, че тази сутрин ми беше изключително интересна разговора в този празничен ден. Разбира се, в Деня на храбростта, Галина, аз съм сигурна, че ти би искала да поздравиш хората, които с храброст и достоинство застават до бойните знамена в България. О, със сигурност, само се притеснявам да не пропусна някой, но е хубаво да ги цитирам или по-скоро да се опитам да ги цитирам, защото преди 2 години, когато стартира предаването Съвремени незнайни войни, ние не познавахме абсолютно никой от Министерство на отбраната, но покойния Андрей Боцев, началник отбрана тогава, ако мога така да се изразя, ни отвори с широко сърце вратите на Министерство на отбраната и към днешна дата абсолютно целият генералитет и абсолютно всички командири на формирования ни съдействат. Затова честит празник на сегашния началник отбрана адмирал Емил Евтимов, неговите заместници генерал лейтенант Димитър Илиев, генерал майор Стойко Цанков, той е един от новите заместници. Също така генерал майор Михаил Попов, той е командир на сухопътните войски. Генерал майор Димитър Петров, командир на военно-въздушните сили. Контрадмирал Михайлов, който е командир на военноморските сили. Съответно, генералите на различни формирования. Стоян Шопов, бригаден генерал Стоян Шопов, бригаден генерал на 61-ва Стрямска механизирана бригада Диан Дешков, полковник Кацаров на 101-ви Алпийски полк, генерал-майор Груди Ангелов на Военна академия Георги Стойков Раковски, бригаден генерал Маламов на военното училище на Васил Левски. Пропускам ли още някой? Притеснявам се да не пропусна. Винаги няма как да не пропусна бригаден някой. Генерал Николай Русев на граф Игнатиево. На граф Игнатиево, да. Съответно, бригаден генерал Николай Василев на Крумово, полковник Милен Димитров на Безмер и безброй най-вероятно още, но това са хората, които наистина ни съдействат и правят абсолютно всичко възможно нашите зрители да станат свидетели на това какво е способна българската армия и че наистина имаме боеспособна армия, колкото и да се спекулира в медиите за нейната численост, идейност и оперативност. Така че благодаря на всички. Първо, че сте проявявате тази храброст и сте толкова отворени и открити и с любов посрещате нашето занимание, защото не трябва да забравяме и според мен на тази земя сме благодарение на българското оръжие и българската армия. Ако тези хора ги нямаше и ние днес нямаше да празнуваме този празник, тъй като те са се заклели във вярност към България и служат самоотвержено на всички нас. Затова смятам, че ние не само трябва, но и сме длъжни да отдадем нашето уважение към самите тях. Да живее България! Да им е честит празник! Благодарим ти, Галина!
Благодаря и аз. Виктор, ти имаш ли да отправиш финални думи към нашите зрители? Можеш до лейтенант да стигнеш, по-нататък. Не. Или поздрав лейтенант към някой. Гергана нямаш ли познати? Гергана имам познати, да. Атаката е абсолютно безмилостна към мен днес. Аз казах, нека да бъдем храбри в ежедневието, да се пазим взаимно и да пазим ценното за нас. Аз всичко друго изчерпах. Генерал Румен Радев, поздравявам. Да, забравихме да поздравим генерал Румен Радев. Наистина така, той е върховен главнокомандващ все пак на въоръжените сили и президент на Република България. Бих искала да ви подаря по един подарък в този празничен ден от нас, от кафенето на Бай Сандо. Заповядайте. Да се хубаво не мажа. Открадна подаръка преди мен. Заповядайте. Този е, дето казва, че е панацея някаква. Българския крем всичко лекувал. Заповядай, Бай Сандо. Това твърдят. Кой? Тама нямам от често ми е нема. Как си го прибрам много бързо, просто скорострел. Да, защото одеме го, няма да говоря. Нищо, да. Господин Петров, вие имате ли финални думи към нашите зрители, пожелания? Най-баналните неща бих пожелал, защото знаем, че истината е банална, затова като пожелая най-баналното, мисля, че е така и най-искрено и най-хубавото за хората. Да бъдат здрави и да си така отварят очите и ушите за хубавото, за талантливото изкуство. Да могат да отсяват талантливото от бездарното, да го наречем. И баналното от вас звучи красиво. А ние заедно ще ви поздравим по случай празника. Благодарим на уважаемите зрители, които и днес изпиха кафето си с нас. Бъдете храбри и чести празник. И напълно лекомислени. Когато а така. Галя, няма ли да пееш? Аз от тук може ли ще? Може. Приключихме ли я или не? Още не записваме. Невено момене, невено, изгоре младо и зелено, че ми е момент невено, сърце за тебе родено. Невено момене, невено, изгоре младо и зелено, че ми е момент невено, сърце за тебе родено. Ралото, че ми се щупи ралото, ралото и копралята. Оти до города, ора, че ми се щупи ралото, че ми се щупи ралото, ралото и копралята. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.